Здравей! Радвам се, че си тук. Сега ще извършим медитация за 7-те чакри. Можеш да легнеш, да седнеш, настани се удобно, като гръбначният стълб да бъде изправен. Дишай дълбоко през носа, издишай през устата. И така няколко пъти. Ще започнем с първа чакра. Визуализирай ярка червена светлина в основата на гръбначния стълб. Като можеш да си помогнеш с ръцете, постави ги от двете страни на тазобедрените кости. Дишай така. Визуализирай ярката червена светлина в основата на гръбначния стълб. След това премести дясната си ръка 3 см под пъпа. За жените лявата ръка. Визуализирай ярка портокалова светлина в областта 3 см под пъпа. Усети тази светлина как сияе. Усети тялото. Преместваме лявата си ръка. За жените дясната. 3 см над пъпа в областта на слънчевия сплит. Като визуализираме жълта ярка светлина в тази област на тялото. Дишай така. Наслади се на усещането. Почувствай жълтата светлина. Как облива това място от нашето тяло. След което премести дясната си ръка в центъра на гърдите. За жените лявата. Визуализирай зелена светлина в центъра на гърдите.